عمرك. اوتي ايدو قلبي ما انا ما Но ти ме не можеш, а защо да пречусти девойка? Да не съм девойка, а съм това девойка. Па аз си излазя девойка, не мога да кажа моя. Валя се подозвам, аз си моя. Наверно. Какво те изнервираваш? Нико. Що ви рекол да изнервирах? Да, може Валя, да рекол да изнервирах. Само ти девойко. После се стресираш, като излезе нещо и каш, шо ти тътва мое. Добре. После се стресираш и после правиш фаца. Ай, браво си, скоро си браво си, с това сте. Окей. Тако да съм за това леко, не само сбъдам. А пуши курът. И защо си ме себичен, казва си, я не иска да се квалификува. Не, той е моя може слабо шо, али ти си ми рекал да то ме олиш, не зачита се. Общо. Я никой не че упалити клип да пусти, шта си ти рекла поводом това? Кошо никой не че палити оне клип, да пусти ще се ме леко поводом Ермина, него че отворити нас, да че писати и Марко би се мене. Нече му е виш не успомня. Добре, ти кажа. Договор е много по-добре. Едини кой ни е поштуван ове, био док ние бил само си пидел. А не може да кажеш общо да ја нисам поштуван и за мене, да ја видим си ме изгузици. Я помогам с друго поштуване у народ. Кое поштуване? Ано обожавају. Да си пиша, си било своим што си била. Што имаш што ниси било сад? Кој е тоа поштовање? Тоа е понижавање тебе, девојко. Озбилено понижавање. Не знам, ако су тебе и вотри или стрпати, ја дом да си ме промазепа. Мене понижавање, девојка, не треба. Јер ја не сум понижен. Ни у народу, ни овде. Ја ти тоа стрпати, ја дом! Видиш колко ти кажеш само што друго мисли. Ја гледам што други мисли. Не, ја гледам што мислим ја. Оче прекинути сон, те ли не че слушам? Можемо. Све сам ти рекол, тоа е тоа. Да, договорам. Следващи пути не ќе прети да знаеш, затоа што ќе смотрати да, да ме не пуштиш. Ali s tim je htjela da isprovocira.
Joj! Ja da se vam želo kratko!